Dreaming, diving, dancing, clapping, listening, laughing, improving, helping, fighting, feeling, driving, dreaming. This is your life. Здрасти, Васко! Welcome to New York City! Не е нещо странно, като в филмите, точно всичко е познато. И сега какво става? Как сме? И за подаръци. Nice, the light went up. Тук има към 300 вида чифт. Виж ми бутонките. Само виж бутонките. Това са последните плуми. Как издържам? За сега издържам. Здравейте, аз съм Руми и съм координатор програма Work and Travel по Music Colors. Вече 8 години предлагаме тази програма на българските студенти и за това време сме успели да помогнем на над 15 000 от вас да изживеят приключението Work and Travel. Не очаквайте сега да ви разказвам какво е програмата и какво трябва да направите, за да участвате в нея. Такава информация можете да намерите навсякъде. В нашите брошури, в списанието ни, в офисите ни, в уебсайта ни, при нашите гостувания във вашия университет. Смятаме да ви представим една друга гледна точка на програмата. Реалният живот на нашите участници това лято в Съединените щати. Нашия колега Васко измина дълго разстояние. Пътува с голям самолет, с малък самолет, с рейсове, с влак, с метро, дори и с ферибот, за да достигне до нашите участници в САЩ, а техните истории да достигнат до вас. Представяме ви ги такива, каквито ги видяхме и където ги открихме. В техните домове, в баровете, на купони, в колите им, на работа. Надяваме се, че това, което имат да ви кажете, ще бъде интересно и полезно за вас. Приятно гледане! Здравейте, аз съм Васко от UZIT и в момента се намираме на JFK International Airport. Оставям на вас да прецените какъв всъщност е живота тук и се надявам с това нещо ние от UZIT да ви помогнем да сте по-подготвени за живота си в Щатите. Успех на всички в програмата! Къде си, на колко си години, кой курс си, какво учиш и кога дойде тук? Добре, значи от България съм, това както вече всеки може да се досети. Участвам в Work and Travel с UZIT Colors и в момента се намираме в Ню Йорк на 32-а улица и Бродуей в една страхотна градинка, която е моето любимо място за пиене на сутрешно, по-скоро следобедно кафе. Добре, кой курс си в България? Ами сега вече ще бъда 5-ти курс. Какво учиш? Фармация в Медицински университет София. И съм на 23 години почти. И това е второто ми посещение на Ню Йорк. Ма харесва ли ти Ню Йорк? Любимото ми място. Миналата година на същото място ли си работила както сега? Да, абсолютно също. Статията на свободата. Центъра на Ню Йорк. Какво точно работиш? Ами миналата година се занимавах с, в смисъл, обслужвах клиенти в магазини за подаръци. В смисъл, нали, същевременно подреждане на стоки, за които пристигат, насочване на хората към съответно нещо, което търсят. А пък тази година съм хостеса в ресторанта за бързо хранене.
Ама на едно място ли работиш само или на две? На две. Значи, принципно работата, с която заминавам, е Статуята на свободата. Миналата година си намерих работа, която е в едно заведение тип нещо между бар и лаунж, където хората ходят за да пият по едно-две, да се забавляват. Намира се в Куинс, много готино място, там работя като барманка. И в общи линии основните ми пари естествено идват от там. Какво, добри ли пари изкарваш? Мисля, доволна ли си? Да, определено. Миналата година успя ли да върнеш някакви пари или за какво всъщност си тук? Ами не, аз всъщност не съм тук за да изкарвам пари, които да върна в България, защото... в общи линии тук съм да се забавлявам. В смисъл всичко, което изкарвам, го влагам в забавления, в пътуване. След това се прави една задължителна разходка някъде в Европа на връщане. И в общи линии си връщам инвестицията, която съм вложила за да дойда тук. Идеята ми определено не е да изкарвам пари, които да върна в България. Лесно ли? Добре ли се разбираш с колегите и с менеджерите? Ами с менеджерите се разбира много добре. В смисъл всички са много приятелски настроени, всички много се радват, когато идват студенти от различни места, от цял свят в общи линии. Много приятелски настроени, много готини хора. Въобще всички американци са супер готини. А вече с колегите има някакво засичане на интереси. Винаги, знаете, има винаги интрига. Ама иначе няма да е интересно. Добре, и аз поговорим за настаняването първо. За колко време го намери тази година настаняването? Ами тази година малко по-бавно го намерих, за около 10 дена, защото търсихме нещо много, много специфично. Ние сме 4 човека, дойдохме заедно, приятели от България и де факто търсим нещо, което е достатъчно голямо за четиримата и също време за някаква нормална цена. И в крайна сметка ни отнема горе-долу около 10 дена, защото все пак ние търсиме в един сайт, Craigslist, предполагам всички знаете за него. В него може да се намери както и работа, така и настаняване и всичко. И докато се проверят всички възможности, докато се обиколят, защото все пак трябва всеки апартамент да се види, да се свържи с хората, отнема си време, в смисъл поне минимум една седмица. Добре, значи как се разбирате? Между другото, сега разбрах, че сте 4 приятели от България. Поне там се познавате, но не живеете заедно. Тук има ли някакви неразбирателства или въобще как живеете? Ами живеем, не знам, много е забавно, принципно много весело. Сега естествено винаги го има момента, в който някой не си е измил чиниите или не си е прибрал дрехите. Това е нещо съвсем нормално, обаче е купон страшен. Добре, с какви проблеми се сблъскаш, както живееш сама? В смисъл, в България сама ли живееш или Не, с родителите ми. Добре, сега като живееш сама, как си? По-добре ли се чувстваш? Ами от една страна се чувствам по-добре, защото никой не ме пита къде отивам и какво правя. Обаче от друга страна няма кой да ми пере дрехите, да ми сервира закуска в леглото и така нататък. Не се глезе чак толкова много тук. Добре, как се разбирате? Какво да купувате, какво да ядете или всеки сам се спасява? Ами всеки се оправя, но в общи линии вкъщи не ядем. Много рядко се случва. Или дори ако ядем вкъщи, най-лесното е поръчва си някаква храна и... Какво, в голям апартамент ли живеете или, в смисъл, в блок ли живеете, в къща ли живеете? Ами живеем в интересите в Бруклин, в двете най-високи сгради в Бруклин. И най-хубавото, че сме на последния етаж, 28, има уникална гледка към Verizon Bridge. Това е моста, който свързва Бруклин и Staten Island и е най-дългия мост в щатите. Гледката наистина е уникална, особено вечер. Иначе апартаментът е спалня и хол, доста голям, доста удобен, с много хубаво обзавеждане. Имаме си всичко. Кажи сега за купонясването. Мисъл, има ли някакви заведения в района, нещо интересно? Какво правите всъщност? Какво правите с свободното си време? Ами свободното си време вече зависи кое време на денонощта. Ако е през деня, обикаляме Манхатън, разглеждаме музеи, ходим по Бродуей, шоута или просто се разхождаме по улиците на Манхатън. А пък вечер, когато става въпрос за купон, има толкова много заведения, че просто избор е много богат. Редовно ли си? В общи линии всяка вечер. Стига да не сме на работа, всяка вечер сме някъде. Добре, имате ли някакви идеи всички заедно или ти самата да пътувате някъде по време на това? В смисъл някъде извън Ню Йорк? Ами за сега всички заедно с още приятели, също българи, ще заминаваме за Вегас, където бяхме миналата година и беше уникален купон. И тази година решихме да повторим и евентуално по-нататък ще слезем до Майами. Добре,
Я кажи сега нещо за мъжете. Има ли? Кажи българските или американските въобще? Има ли някакви свалки тук помежду българи или американци? Въобще, кажи ми нещо интересно. Ами на първо време американските мъже са уникални. Това е първото и основното нещо, страхотно отношение имат към жените. А другото, много важно, българската жена тук е най-красивата жена ever, you know? Българите сме номер едно тук и въобще ние не можем да се оплачваме от липса на мъже. Значи забавлявате се още. Забавляваме се сериозно, да. Но няма се жените тук и достатъчно. Не. Чак до толкова не. Се женим по любов.